Здравейте, дами и господа. Аз съм Георги Дарбоклев и както виждате, днес играем GTI 5. И да, ще почнем с поредната мисия. Лестър ни се обажда, ние му затваряме. Както всеки път. Да си вземем колата. Да догоним моя онова такси преди да се спалма някакви другаде. Защото ще ни трябва, за да може да пестим време от клипа, ще трябва да се возим в таксита. Ей, абе, отби, бе! Абе, гледай го този. За какво кара така бързо? Айде сега. Така, това още на миналия епизод също нещо. Така. Къде ще ходим? Синята точка. Приятел. Go to Аманда. Добре, сега отиваме при Аманда. Да й помогнем за нещо. Ще попълним някоя мисийка, но смятам, че ще бъде доста интересно. В принцип играта Story мода е супер яка. Не знам защо, ама просто не ме кефи. Не ме кефи просто този. О май. Откраднах хват. Какво? Чакай малко. Заувили са Аманда. Абе, гледайте. Сега трябва да бягаме от 3 звезди, ако правилно съм разбрал. Най-гадното е, че ченгетата са навсякъде при 3 звезди. Добре, помогнахме на Аманда да се измъкне от участъка, моля ви. Така. Така. Супер. Така. Страхотно. Good husband. Добре. The good husband. Това е много яко. За глави е на мисия. И така. Издирване на такси сме по път на мисиите. Абе, мръдни! Шматица. Така. Така. Мислех си дали тези две игри, Uncharted и GTI, са достатъчни да играем. Пишете долу в коментарите дали са достатъчни, защото абсолютно си нямам идея дали са достатъчни.
Моля ви се, наистина пишете. Без метап. Защото си нямам представа от YouTube, както виждате. Графиката само вижте. Вижте графиката. За какво става? Така. Аре бе, Лестър, къде си бе? Нито едно такси няма никъде ми... Много хубаво. Кой следим? Айде. Отиваме при въпросителната първо, защото е близко. Така. Къде си бе? Къде си, брат? В всеки случай взимаме лекото оръжие. Къде сте, къде сте, къде сте, къде сте? Тъгърме. This state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about reform. They rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons. Well, I got things to take care of in a little place called reality. Want a drink? I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. I grew up myself. No paranoia, no weirdness. Passport to nirvana. Yeah, here you're hard to feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. Pure mellow high. Така. Еми, приложени дрога. Sure, they're nothing serious, but I never let them get to you. What the fuck? Сквоз? Извънземните? Какво? Що има извънземни тук? Що тук има извънземни? What the fuck? Shit! I gotta shake these fools! You wanna mess with my head? Stop fucking that bastard, Kim! Will you please go away? Get out of here! You're all in my way! Fucker! Това е лудо. I'm not enjoying this! Що? What the fuck? I'm done with this bullshit! Кога ще свърши това? What the fuck? Please, it's off already. Айде, God, this is crazy. My brain is melting. You ain't taking me now. They're inside me. Ох, това е свърши. Нали? Are we finished yet? Any more of you freaks out there? Слава на Богу, свърших с това.
Добре. And after that, you see, the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? Така. Добре. Тази мисия... така, смятам да приключа с клипа. Първо. Знам, че е само в 10-та минута. Но първо... отивам на вечер. Второ... няма да има време за друга мисия. И трето ще направя още един клип след съвсем малко време. Това ще от мен. Довиждане, да гледате следващия ми клип.